Бог те обича, възлюбил те е с вечна любов. Йоан 3,16. Бог толкова възлюбил света, че дал своя единороден син, за да не погине този, който вярва в него и за да има вечен живот. Сигурно си казваш, ама аз този стил го знам. Аз знам, че го знаеш, но просто искам да ти напомня за любовта на Бог. И нека вникнем в това, което Бог иска да ни каже. Вярно е, че Бог е умрял на кръста заради нас и заради нашите грехове. Въпреки, че е знаел, че един ден някои от хората няма да го приемат. Въпреки това, той е избрал да умре, защото просто ги е обикнал. И Бог никога не се отмества от позицията на любящ баща. Но днес имаш възможност да приемеш Бог за твой личен спасител, защото Бог иска да общува с теб и Той те обича.